Бихте ли се представили? Казвам се Яна Мария Нешкова и съм учител по български език и литература в нашето училище. Смятате ли, че мисията на истинския будител в лицето на учителя приключва с края на учебния час? Не, в никакъв случай. Учител и будител би трябвало да бъдат синоними, едно и също нещо, защото нашата работа е да вдъхновяваме учениците, да ги караме да искат повече, да извадим от тях най-доброто. Всъщност да видим потенциала във всеки един от тях и да го развием възможно най-много. А как успявате да достигнете до учениците? Не винаги е лесно, понякога даже е много трудно. Най-вече с, може би, личен пример, с максимално разбиране към тях. На първо място се опитвам да достигна до самите тях и след това вече да си върша работата. Защото тогава, когато те ме възприемат като човек, който го е грижа за тях и който иска да се развиват, нещата стават по-лесни. Какво мислите, в днешно време имаме ли нужда от повече будители? Мисля, че в днешно време има наистина много будители, но да, винаги може и повече. Винаги може да е и по-добре. Смятате ли, че будителя е един за всички или по-скоро е нещо лично за всеки човек отделно, индивидуално? Будителя е този, който запалва в теб това желание, тази искра за повече, за това да се изявиш, да бъдеш нещо по-добро, по-добра версия на себе си. Така че би трябвало за всеки един да бъде различен човек или някой, който го вдъхновява най-вече. Предизвикателство ли е за вас работата с ученици с изявени дарби в областта на словото? Това е най-хубавото. Да можеше да има повече и да има повече такива ученици. В нашето училище са доста. Те участват в различни конкурси, олимпиади. Изобщо вдъхновяваме ги и гледаме те да се изявяват възможно най-много. Хубаво е, когато учениците се изявяват. И ако всъщност ученик има дарба, това е мечтата на всеки учител. Да работи с дете, което има дарба в неговата област. Но по-трудното е да открие. Да, това е нашата работа. Всъщност да видим потенциала в един ученик и да го развием, така че той наистина да повярва в себе си. Да, това е работата на будителя, според мен. Да, точно така. Много ви благодарим за отделеното време. Благодаря. И аз. Казвам се Верка Бонева, учител теоретично обучение. Водя горен гимназиален курс, подготовката по професия, организатор на туристическа агентска дейност. Страхотно. Какво виждате мисията на съвременния учител? Само да преподава знания или да възпитава ценности? Това е комбинация. Винаги казвам, че професията учител е с много голяма социална тежест, точно защото ние не даваме готови знания на учениците. Ние трябва да ги научим как да учат през целия си живот. Няма нещо конкретно като определение, което трябва да им дадем. Трябва да ги научим да са търсещи, трябва да ги научим на критично мислене, трябва да им покажем как да търсят и как да се учат и как да намират всичко, което им е необходимо. Как успявате да ги мотивирате? Това е когато представиш нещата на достъпен език, когато им покажеш, че това, което мислят те, не е нещо, което не го мислиш и ти. Когато покажете, че ги разбирате. Това, което казват старите баби е: ти на къде си тръгнала, аз оттам се връщам. Така че ние знаеме какво искате вие, ние знаеме как се чувствате, какво трябва да изисквате. Ние ви учим да изисквате. И когато на един ученик му се каже: давай сега ти води, тогава, поемайки инициативата, вие сте много креативни. Добре, благодарим. Аз с вие и това обращение, защото вие, учениците, предполагам, че няма... Но често ние не го осъзнаваме това. Това затруднява ли процеса? Това е моментно.
неосъзнаването е може би моментно. И ние сме точно за това в училище, за да ви покажем кога не осъзнавате и кога залитвате, за да ви осветим всъщност пътечката, по която трябва да учим, за да можете да учите. Разбира се, абсолютно. Това е целта. Много благодаря. Аз също благодаря. Бихте ли се представили? Разбира се, аз съм Борислава Стоилова, преподавам изобразително изкуство в Сориче Петър Беро. Също така и ръководител на двете групи по извънкласни занимания. Едната е по програма Заедно в изкуствата и спорта, а другата занимания по интереси. Като преподавател по изобразително изкуство, смятате ли, че изкуството вдъхновява и по какъв начин? Разбира се, изкуството е голямо вдъхновение, то зарежда, в него се намира утехата, намира се също така едно спокойствие, човек намира начин да се изразява и също така да се включва и в много, които са като груповите ни изложби, състезания и мероприятия. А как изкуството достига до хората, до учениците? Изкуството най-вече достига до учениците с това, че то ги кара да изявяват себе си. Те там показват своята личност, индивидуалност, също така намират приятели в тези прекрасни групи, които са. И това има и много добро приложение за самото училище, защото ние правиме цялото училище по-красиво. А вие имате ли си свой личен водител в лицето на някой художник? Моя личен водител е малко по-модерен художник, Салвадор Дали, защото аз в неговите произведения намирам много интересни малки детайли, които едва ли се забелязват от много хора, които не се занимават с изкуство, но там има много вложена душа. И аз харесвам такива произведения, в които е вложена и душа. Тоест неговите произведения са по-дълбоки. По-дълбоки, по-различни, по-екстравагантни, по-индивидуални. От това ли смятате, че имаме нужда в днешно време? От дълбочина? От емоционалност? Разбира се. Всички времена имат нужда от дълбочина и емоционалност. Така. Всъщност това ни прави хора, а не изкуствен интелект. Добре, много ви благодарим за отделеното време. Благодаря и аз. Честит ден на